Минко с първата десетка за деня. Убедена съм, че няма да е последна. Междувременно оценката на Александра Минко е пропусна. От 9,9 на 9,8, което ще да рече, че се изравни по резултат с Каролина Паскуал, Оксана Костина. Най-добри резултати от първите два дни за отборно класиране. Класно съчетание. Оксана Костина, въпреки максималните си оценки, както вече споменах, не можа да изтегли отборът на Русия. Тя заедно с Зарипова и Руслят останаха на трето място, заедно с испанките Паскуал, Еспиноза и Алседо. Победата на нашите момичета в отборното класиране бе повече от убедителна, 1.85 пред Белорусия. А разликата между второто и поделеното трето място е, забележете, 0.085. Прави впечатление, че като изключим голямата разлика между нашият отбор и белоруския, оттам нататък само